Беше много добра госпожа, да. Бяхте по-добре на живо. Как сте, госпожо? Бележка ви нося. От лекар. Трябваше да се представя, че ми боли стомаха, за да може да я измъкна тая бележка. Къде да я сложа? И тук до всички тестове, които не сте проверили и върнали ли? Това бял косъм ли? И то от тая злоба как да нямате бели коси. Поне там долу в ада няма да има на кого да викате. Да се надяваме. Само да ви кажа, нямам домашно. Не можах да ви взема цветя, защото всичките пари ги дадохме за екскурзия на вас. А вие какво взехте си екскурзия до горния свят? Поне да бяхте казали 2-3 дена по-рано. Да. Айде, отивам на кафе. Той е за вашия час и без това е свободен. Няма да ми липсвате. Беше много красива, да. Но не колкото мен. Първо, облечена си като Тарзан. Не знам кой те облича, сигурно баба ти. Второ, не ми говори изобщо, защото ме заряза с нощи да ходя на купон сам. И се напих. Дано да си във ада заради това. Ама ще дойда там и ще те разкатая. Взех си кафе. Имам махмурлук. Дано да нямаш нищо против. Как да не мога да пия кафе? Баба ти. Майко, човек, знаеш ли кой е тук? Бившия ти. И реве, прави са, с крокодилски фалшиви сълзи. Ма тя баба ти го оправи набързо. Мога ли да пусна любимата и песен? Я да я на снимка, бе. Чакай, мога ли да легна до тебе, бе? Мале, то много удобно, бе. Отде го взе това? Как така не мога да лежа до нея? Глупости. Добре, тръгвам си. Изгониха ме заради теб. Дължиш ми 20 лева. Ах, бабе, казах ли ти да се обличаш по-дебело? Казах ли ти? Виж какво стана сега. Тръщна се преди баба си. Ама то така стана, бабе, защото с гол кръст се беше. Нищо не ядеше и на телефона по цял ден стоеше. Поне аз да бях гъщала букета, бе, бабе, преди тебе, че то с това скъполи малки пенсиични ми са живее. Бабе, едно цвете ти донесоха, ма да го поливаше и... Вай, на бившия ти баба му дошла, баба ти стоя на тази нагла усойница, как ня и срам, бе. Сега ще я оправя тая дърта с кочубра, отивам след малко при нея. Айде, бабе, дръжте я 20 лева да си купиш нещо от мене там горе. Айде, аз отивам на Kaufland, че има намаление. Стояна, ела тук, ама. Ставай веднага, много добре знам, че се правиш на умрял само и само за да не измиеш чиниите. Оставих ги пред 1 седмица, ги оставих. Стоят и така един куп. На клетата ти женица сега, чини ли шами, ковчег ли ще мъкне, какво да прави? Да топявам? Няма как да стане. Същи като баща си, значи гътна се и айде. Мисля си, че всичко ще оправи. Няма бесовка, сега идвам. Значи, това става само и само защото стоя на компютъра до късно и само енергийни напитки ми пиеш. И ти кое те облече с тая малоумна блуза, бе, човек? Иначе тая трябваш да изгориш. И пак са те хванали пред блока да пушиш цигари. Не ме излагай, иначе и в опелото ще ме излагаш. Цвети ти днес и да го поливаш. Същия като баща си. Поздрави го. Мама, честити мен ден. Веднагически ставай, Георги. Гости ще имаме. Агнето ще вадим от пеща. Няма да ми спиш цял ден на този светъл празник. Ще те увърша като Гергьовенско агне, аз ти казвам. До 5 минути си станал или ще те пратя при Свети Георги. Да му правиш компания. Наглост. Мале, маснежи, здравейте, бе, сядайте. Ванчере ти е жив и здрав именника. Снъж, благодаря ти. Айде на здраве за всички именници, да сте живи, здрави, прави и корави. Георги, кой ти каза да започваш да ядеш от агнето без разрешение? Говедо такова! Георги, спри да се въртиш като шиле, бе. След малко излитаме. Извинете, може ли дъщеря ми да седне до прозореца, защото това нещо я успокоява? Моля?
Ами, може би следващият път ще си купите билет до прозореца, за да седнете до прозореца. Ама вие сериозно ли? Слушайте какво. Аз съм си платила, за да седна до този прозорец и хич не ме интересува кой как се успокоява. И също така, не ми идвайте с тези номерца тук да ми просите съчувствие, не сте улучили точния човек. Айде, чупката. Вие сте ужасен човек. Че кое ми е ужасното? Вие сте авантаджийката в случая и сигурно цял живот се надявате да ви минат номерата. Айде със здраве. Хайде, Ребека, тръгвай. Нахална работа са, бе, Георги. Такива усойници да не ми ги докараш в къщата, Добър ден, Анастасия. Вземи едно столче и седни тук отпред. Много добре знаеш, че на мен ми е ужасно неприятно да се срещаме за такива лоши неща, защото аз уважавам всички, които уважават мен. Но както и да е, тук твоят класен ръководител ми е предоставил вашия дневник и виждам, че имаш 365 отсъствия, което е абсолютно противопоказно по нашите стандарти на нашето учебно заведение. Много добре знаеш, че нашето учебно заведение е на как така да нямаш 365 отсъствия? Нашето учебно заведение е на първо място по стандарт в града, окръжността, областта, държавата, света. Да не продължавам. Да, Слънчева система, Млечен път и така нататък. Много добре знаеш, че аз не уважавам тези неща. Също така сте видяли да пушиш отпред, което е абсолютно противопоказно по всички кодекси на нашето учебно заведение. Така че ще трябва да се срещна с родител, иначе ще има последици. Здрасти, Руми, 2 кг барани ще искам. Георги, ела тук веднага! Нима слушай, какво да ти кажа? Ела тук веднага, да не те приспа набързо. В турбичка, да, в турбичка. Ела. Ако още един път тръгнеш да ми бягаш тука в магазина, такъв ще ти лепна, че от тука до вкъщи ще ми ревеш. Пред мен да те виждам. О, здрасти! Да сблизалка, бе, момченце! Оставия! Тръгвай, бе! Стига си ревал кът муле. Стига си ревал. Сега като се преберем баща, ще върша и той. Аз ще му кажа как се държал, разбрали? Изрод. Момченце, ще ти... Право не знам вече, ще смажа от бой. Чипс, къщи има ядене. Здрасти! Тая пак ми писа двойка без никаква причина, човек. Извинявам се, че закъснях. Не исках да идвам. Харесва ли ти новата ми блуза? Много е яка, нали? 500 лева. Човек, нямам търпение да излезе между часа, да отида да изпуша една цигара, да ям нещо, че просто нямам думи. Добре, да я спирам. Не знам отговора на този въпрос. Стига сте питали само мен, я виж колко много хора има тука. Тест? Ще има тест. Какъв тест? Аз не съм учил. Какъв тест? По какво? Бихте ли повторили? Не можах да чуя. Тате, може ли да спя в Сашко тази вечер? Да бе, заминавай бе, ама мили през майка си да я питаш първо. Ама ме пускаш, нали? Бе, заминавай бе, не ма занимай с простоти, гледам си мача. Чия ли бе, вкарай ти един гол бе? Георги! Накъде бе, момченце? Ще спя в Сашко. Какво? Да спиш у Сашко ли? Че кой те е пуснал да спиш у Сашко? Ти ме не питал ли си? Тати ме пусна. Баща ти? Кога те е пуснал баща ти, бе? Що не съм чула? Няма такива работи. Ама... Не е ли важно моето мнение? Няма да ходиш никъде. Ама аз обещах на Сашко. Изобщо не ми говори. Никакъв Сашко, никакъв Машко. Утре ще копаем лозето. На баба ти и дядо ти трябва да ми помагаш. Заминавай горе в стаята си. Да спя, Сашко. Прескрит макарон. Стига съм тя.
Айде, 1, 2, 12. Айде, деси, маме, усмихни се. Дай да снимаме тук за Фейсбука, да качим някоя снимка, моето момичи. На мама, красавицата, да ни ти уроки. Че съм се забравила очилата, не мога да видя. Това вашето момиче. Да, нашата дъщеричка. Десито завършва днеска, да. Много е хубава. Хубава рокля, хубава. От Асеновград я взехме, да. 5300 лева. Трябваше да продам една нива, няма как. За децата всичко правя. Върви до госпожа Караманова да се снимаш. Айде до Караманова. Айде, госпожо, 1, 12. Нашето момиче на Калояновата крепост решило да си прави бала с нейните приятелчета и съученици. Ма ние, старите, плащаме, пък те се забавляват. Какво да правим? Такъв е живота. Гълъбчетата отлитат вече от гнездата. Ама така и трябва. Вече сами да се оправят. Айде, гошенце, да купим костюм за бала. Но мама, абитюренчето. Добър ден. Добър ден, с какво да помогна? Ами търсим костюмче за нашия абитюрент. Имам точното моделче за него. Леле, уникално е. Георги, вари го, обича да го пробваш. Яра да видя. Мале, много ви харесва. Много. Ами вземаме го. Само това ли ще е? Да, само това. Добре. 2500 лева. Моля! Че то за толкова пари нова кола мога да си купя. А на изплащане, дали ще може да го вземем? За съжаление не може. Георги, да видя нещо. Кройката не ми харесва нещо и цвета. Забравих, че не харесвам такъв цвят. Събличай го. Айде, Георги, тръгвай. Довиждане. Виж какво, на баща ти костюма от бала е като нов. Запазен, нищо му няма. Него ще облечеш. Това ли е класната стая на Пети Б? Супер! Мале, как те? Кога не сме се виждали, бемуци? Аз по родителски срещи. Аби, какво става с тази госпожа? Пак се къснява нещо. Аз имам час за маска. Кола маска. Аби, къде е на Анастасия? Майката пак я няма. Тази шафратия. Мръсна. Не мога да я понасям, ти казвам. Не мога. Аби, какви пари за коледно тържество и коледен базар? Аз пари нямам. Тази година ще ходим на къмпинг в Пампорово на ски. Значи, парите ми са за там, не за тука. Няма как да стане. Госпожо Караиванова, ще ме извинявате, но бързам. Имам час за кола маска. За пари не ми се говори. Здрасти, Юлия, как си, мила? Честита Коледа, да се живе здрава и цялото семейство. С Иванчо идвахме да се избере някаква играчка за Коледа. Хайде, Иване, избирай по-бързо, че нямам време. Баба ти и дядо ти вечера са на гости в нас. Имам да правя баница с късмети. По-бързо, че ще зашлива и ще приспъна бързо. Никаква играчка няма да ти вземам. Как си, Юлка, мила? Как е малката? Порасна ли вече? На колко стана? Иване, по-бързо избирай някакъв покемон и там какво ще избираш? Мокемон, шмокемон. Айди, че като талет. Келе ме мръсно. Да много ме слуша, бе, слушам, разбираш ли? Иване, айде да вземай нещо, че като ти перна един през газа, не знам какво ще стане. Разбрали? Айде вземай тая маймуна.